Брат, с нощи се прибихме от шибана. Не, от TNT тук цяло. Така ли бе, се едно не помня. Бра. А да ходим някъде? Къде? Аз искам да разследвам за някакви тайни места. Чуде! Да. Ти стой в базата. Ясно ли е? Да, отивам. Добре, сега трябва да отиваме за изоставени места. Тук мисля, че има нещо. Паднах. Не. Нека да отиваме. Тук имам нещо много яко. Обаче не се подбирам. Чам да извикам Прашчо. Прашчо, намерих нов дом. Добре. Къде е той? И там на Крипъра. Как ще се кача там, бе? Както да се качвам. А ти как се качваш? Не знам, брат. Ама трябва да се качим. Как така не знаеш как се качваш? Знаеш кога се чим? Чао. Изчакай ме. О, то стана нощ. Трябва да се затваряме. Не, всъщност няма да се затваряме. Но трябва да се оправим. Трябва да чакаме да стане ден. Стана ден. Сега къде да отиваме? Не знам, брат, ама трябва да отидем някъде. Къде? Не знам. Как не знаеш, нали ти си живял тук? Аз се телепортирах. Аз съм един вид крипър, обаче прасе. Крипър. Какво беше казал? И аз не помня, брат. Как така не помниш? Знаеш кога? Аз отивам да търся някъде нещо. Ама това е света, не може да излезем по-назад. Как така? Ще разбереш на десети. Ясно ли е? Да, братле.